Днешното ми видео ще отваряме ето тук нещата. Ето ги тук, за да започваме с първия Стардроп. Епик. Добре. Хайде един легендарен. Стискайте палци да не се падне Mythic или Legendary. Стискайте палец! Хора, дайте един мощен лайк и... Хора, това е чудесно! О май гот. Хора? О май гот. Падна ми се нов герой. Сега ще го пробвам. Когато снимам много неща ми се падат. Разбирате ли? Много късмет имам. Да започваме дали е Сталатов герой. Така. Кити. Две купи. Good for me, bad for you. Дигнахме до 5 левел. Еми хора, това беше всичко от мен. Надявам се, че ви харесало. Ако ви харесало, дайте един мощен лайк и чао!